продължаваме. Всъщност не бях забелязал, че... Не бях забелязал, че... Съм изключил клипа и просто съм... И просто съм продължил без клип. Ох, той ме води. Вече сме, вече аз го вода. Той ме води. 9 от 10. Не. Сега ще направим един челлендж с него. На Силвър. 3 звезди. С тази шапка, разбира се, пак на каране. Топа, че е под... А вой топанент с колоред хац. Топът аз съм с синята шапка. Кеф. Не, аз съм бил с червената пак. А, той си пропусна шапката. Той има грозни очила. Макар че са като моите. Аха. Вече сме равни. Бам. Вече е с една. Бам. Аз съм с цели 3 шапки. Той е с 2. О, будна си едната. Вече аз съм това с... А, водя го. А, аз го вода. Fast and Furious. Сега е Fast and Furious 2060. Питваме се да избегнем гълъби. И... някакви неща. Измислени ми трябва глупавата ти шапка. А, така той е будна. Много по-добър. Как са... Как би трябвало да... Опа, пропуснах. Пропуснах. God damn it. Вау. О, аз съм си мислил, че съм... Аз съм... не съм гледал това, който трябва. Бам, бам, бам. Две. God damn it. 13. Не за това да е последния клип от тази игра. Я play challenge с него. Bronze. А, мисля, че трябва с... шапката, в която ми е... Аз съм червената, добре. Цък так. Цък сак. Но пропуснеш, не пропусна. Аз имам повече шапки. Ха-ха, той се опита да вземе моя, глупа. Той има една. Докато аз имам цели 4. Вече имам 3. Пак е достатъчно. А, вече имам 4. Бабам. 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 Да се опитва да вземе моите. Крадач, крадач. Аха. Повече шапки носе от тебе. Как? Трябва да изб... А, сигурно, ако е негова и е от... И е на ниско, трябва да я прескоча.
Ха, той вече няма много шапки. А моите стават все по-огани. Бам-бам! Бам-бам! Нося две шапки повече от него. Три. Една. Една. Вече... Не, на повече. Три. Ако се задържа лидерството, така да се каже. Нелегалния пренос на шапки в Инджикитай. Равни. А, не, бие го. Велингтън. И още една. Та, мисля да я взема. Quit. Play. Challenge. Rock boss! А между другото, я да видим Silver. Silver медал. Я да видим. Бях отворил нова шапка, но не знам къде е отишла. Request to huts. А. Complete. Окей. Мисля, че трябва да го направим. По-готов съм и от дракона, Минциня. Да, както и да е. Виж как си танцува. Защо е да... Бъде да шапка, като може да стане професионален танцор. Всяка шапка има този избор, да стане професионален танцор. Но никой ни шапка не го ползва. Това е глупост. И... Бутнаха ми шапката. Дреме ми на шапката. Вау. Точната шега за точния момент, за пръв път. Не. I fucking know that. Не. Проблема не е колко шапки носа, а как уцелвам тези гадни гълъби. Не, пропуснах. Аха. Това ме води. Време да се върнем в играта. А, няма да е лесно. А, той загуби две. Води го с една. Ауч. Той ме води с една. Вече сме равни. Вече той ме води. Толкова напрегнат матч. Че дори гълъбите летят и враните летят на криво. Знайно как и защо. Мигрират сигурно. Мисля, че те мигрират. Не, мчета, няма какво да правим повече тук. Мчета, отиди. Не, мисля, че го водя. 8-8. А, 14 шапки. 51. Вау. Ето. Доджи и дринки. 228. Бива. Cultured for life. Queen. Country. Mental. Три шапки. Четири шапки. The man who wear many hats present. Max. Gentleman. Gentleman. Play. Ще играя един аз срещу себе си. Мога ли? О! Ще играя срещу с себе си. Махни се. Твърде съм добър за друг. Right shift.